Ало? Какво става? Ами нищо, тук с един гей съм. Кой? Не знам, снимам, Ма как така те снима? не се е избръснал, освен това. Много зле изглежда, пак си гея, сериозно. Цял ден се мъча, ма сваля, освен това. Така ли бе? Този пък. Сериозно ли? Да бе, казвам ти, нали ще не прилича. Ако искаш да го снимам, ще го пратя. Ама след малко, първо трябва да затворим. Този пък. Ай, затваряй тогава, снимай. Добре, де. Снимай. Ай, че има бан... Не, човек, ай, че има баница в къщи, бе. Гея нещо ми каза, тук чакай. Какво? Ей сега. Хубаво, добре, ай за сега, после ще се обаря.